Здравейте, ние сме Безрукова. Като повечето хора сигурно на тази Коледа и аз получих книгата на Ирина Тенчева за нейните домашни рецепти, в която едно от нещата, което първо ми хвана окото, е едно предложение как може да направите домашен каймак. Знаете, че каймака е нещо, което по принцип сърбите правят и продават навсякъде, може да се хапва в сръбските ресторанти, много е вкусен и тази рецепта изключително много ме заинтересува, затова днес ще готвим по книгата на Ирина Тенчева и конкретно нейната рецепта за домашен каймак. Ще изпълня рецептата така, както е написана и ще се опитам да спазя абсолютно всички пропорции, за да се получи това, което и Ирина прави. Слагаме 200 грама маскарпоне, посипваме с една щипка и половина сол и разбиваме на бавна скорост с миксера. Следващата стъпка е да настържим овче сирене, пълномаслено на овче сирене. Количеството е 250 грама. Това сирене трябва да го разбъркаме с 50 грама меко масло. Следващата стъпка е да смесим всичко заедно. Към маскарпонето добавяме маслото и овчето сирене и към тях пише, че трябва да добавим 30 грама пармезан настърган. Добавяме ги и тях. И сега това нещо, тази смес трябва да я разбиеме, докато стане относително гладка. Аз го бих 3 минути приблизително. Доста е трудно, защото сместа е тежка, ако го биете с миксер на ръка. И искам да ви кажа, че като консистенция вече е готово. Не е солено с това количество сол, което аз сложих. Ето, да се види каква е консистенцията. Надявам се да се вижда, че има тази по-специфична структура. Бих още 2 минути на бавната скорост на миксера и се получи съвсем почти същата консистенция, каквато аз помня от сръбските каймаци. Не знам дали трябва да се бие повече, но на вкус и на консистенция наистина много прилича на сръбския каймак. Направихме домашен каймак по рецепта от книгата на Ирина Тенчева и се получи наистина невероятно. Не мога да се закълна, че като сръбския каймак, защото в момента нямам сръбски, за да сравня колко са близки. Разбира се, технологиите са съвсем различни, така че ясно е, че това е някаква друга рецепта, но вкусът е невероятен и на топла препечена филийка или на топла питка би било просто невероятно. А защо не и върху някое добре изпечено парче месо? Това беше всичко от нас за днес. Надявам се тази рецепта да ви е харесала. Ако това е така, обязателно сложете палец горе. Ако ви харесва да готвим по книгата на Ирина и искате да видите още нейни рецепти, напишете ни един коментар отдолу и ще го направим, защото тя наистина е пълна с идеи. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова.